И така, ние потърсихме абсолютно всички парламентарни групи за коментар. Как биха реагирали на предложението на Продължаваме промяната Демократична България. И в следващите минути ще видите букет от мненията на редица депутати. Започваме с Красимира Катинчарова, независим депутат, бивш депутат от парламентарната група на Величие. Здравейте, госпожо Катинчарова. Здравейте. Веднага на най-важния въпрос. Как ще реагира вашата група от независими депутати на предложението на Продължаваме промяната Демократична България? С категорично не. Това е краткият отговор. Ние не подкрепяме предложените мерки и гласувания в пленарна зала. Нито ще подкрепим втори или трети мандат и каквото и да е предложено правителство с тях. Това са същите хора, които имаха достатъчно време да се преборят с корупцията, да изберат председатели на регулаторите и да направят, да работят, за да не се стига до това положение. Използвам случая да кажа, че този парламент не работи добре. Тук се трошат народни пари по 400 000 лева на ден и ние преливаме от пусто в празно. На всичкото отгоре този парламент е с, както мнозина други, множество други парламенти, с ниска представителност. Нищо продуктивно смятаме, че няма да произлезе от каквито и да усилия в посока съставяне на правителство, защото го няма народния интерес. Имате ли конкретни забележки към 7-те точки, предложени в програмата на Продължаваме промяната Демократична България? Все пак бихте ли подкрепили принципно една или да отхвърлите друга? Не. Имаме принципно отрицание и нежелание да се дискутират тези точки, главно заради мотивацията, която току-що посочих. Това са хора, които имаха достатъчно време да направят много по този въпрос. Още повече, че ние имаме съвсем друга представа за важните неща, които стоят на дневен ред в нашето общество. Каквото можем да направим тук продуктивно, това е да се опитаме да върнем промените в Конституцията, да върнем Конституцията във вида и от декември 23-та година, защото в държавата предстои хаос. Подозираме, че може да се развие на там ситуацията. Чакаме решението на Конституционния съд, който е абдикирал буквално от 6 месеца. Чакаме такова решение, но то все още няма. Освен това, смятаме, че АЕЦ Белене трябва непременно да бъде стартиран като проект и депутатите трябва да се погрижим за това, защото трябва да гарантираме някаква стабилност енергийна на националната енергийна система. Освен това, имам няколко други приоритета на нашата вече бивша парламентарна група. Да осветяваме проблемите на българите, да вече започнахме с обосяването на феодалното владение на град Доспат с кмета на ГЕРБ Елин Радев. Търсим съдействие за внасене на искане за временна комисия, за още няколко такива случаи. То такива неща са важни с оглед на представителността и продуктивността на този парламент. Да се опитваме да съживим мъртъвци е, според нас, загуба на време. Това е поредното ала-бала, само че на открито с президента. Ако се стигне до трети мандат и папката отиде при някои от другите парламентарни групи, каква ще бъде вашата реакция? Да разбирам ли, че принципното ви решение е за напълно неподкрепа на който е да бил мандат в рамките на това Народно събрание? Абсолютно правилно ме разбрахте. Не възнамеряваме принципно да подкрепяме каквото и да, какъвто и да е състав на кабинет, с който и да е мандат в този парламент. Това означава ли, че търсите вече отиване на следващите избори? Аз не бих искала да правя спекулации, нека да видим какво ще се случи, защото, както знаете, нашата малка парламентарна група, всъщност най-малката, беше с състав, в който надали може да повлияем на някакво решение. Сега, след като вече сме в насипно състояние, заедно с много такива депутати, аз не знам, в друг парламент толкова много наброй на независими депутати да е имало. Приоритетите са други, както казах. Най-големият проект от Османското робство насам, изграждането на АЕЦ Белене и промените в Конституцията, които на практика предизвикаха всички тези неразбори в държавата. Хубаво е да си върнем, това е нашето дълбоко убеждение, да си върнем Конституцията във вида от декември 23-та, преди да бъде променена. Това е. Нищо друго няма да подкрепяме. Търсим съюзници, ще разговаряме, разбира се, с много депутати по тази тема. Имаме подкрепа, има изявено желание за разговори. Това са важните неща, според нас, в рамките на този парламент, колкото и да продължи той. Накрая с някои изречения. При нови избори да очакваме ли опит за ново съставяне на парламентарна група на Величие? Въобще вие как ще се явите? Ще се явите ли на избори?
вашата част от парламентарната група? Няма причина, ако имаме подкрепа, да не се явим на избори. Разбира се, ще търсим отново подкрепата на нашите избиратели, но зависи от това доколко ще изпълним ангажиментите си към тях в рамките на този парламент. Добре, много ви благодаря. Красимира Катинчарова, независим депутат, бивш представител от парламентарната група на Величие. Чухте тази част от независимите депутати. Няма да подкрепят предложенията на Продължаваме промяната Демократична България. Сега отиваме на живо в Народното събрание. За периода от 8